Уважаеми зрители, продължавайте да изпращате вашите въпроси към мен, защото може да ви донесат награда. Ето каква награда получи наш зрител, задал своя въпрос на адрес pitay@klionbaslavishow.com. Казвам се Торо Къчев и съм от София, квартал Борово. Радвам се, че спечелих този телевизор с въпроса, който задавах на Слави. Много му благодаря, че го прочете и ми отговори. И също искам да му се извиня, ако съм му създал проблем съвсем. Нека и други да му задават такива въпроси, за да спечелят и те. Благодаря.